Есента с влошаването на атмосферните условия е момента, в който решаваме, че искаме да приберем скъпоценните си автомобили, които ползваме за забавление и за приятно прекарани моменти зад волана, някъде на сигурно, безопасно, топло, проветриво място и да не продължавам да изброявам всичките други фактори, които трябва да съблюдаваме, когато прибираме автомобила си за зимен сън. Тук, в нашия трезор, можете да сте сигурни, че ще извършим по вашия автомобил точно тези процедури, които да подсигурят неговата безупречна хибернетизация. Независимо дали искате да го консервирате напълно за 4, 5, 6 месеца или просто да бъде почистен и прибран на изолирано място, с добри условия на съхранение и подобаваща сигурност, ние ще се погрижим за всичко това, а във всеки момент, в който слънцето се покаже и искате доза радост от шофирането, ще направим така, че играчката да е в бойна готовност. Ако искате и вашата любима да е в добри ръце през зимата, не се колебайте да се свържете с нас.